Претенциите на Чилингиров за компетентност и обективност силно противоречат с показаното от него досега като собственик на животни и ръководител на Националната овцевъдна асоциация. Това е един от аргументите срещу назначаването на зооинженера за съветник по животновътството на служебния министър професор Христо Бозуков. Цитатът е част от обща позиция на над 20 сдружения, асоциации и развъдни организации, адресирана до ресорния министър. Националната овцевъдна асоциация е сред подписалите се под протестното писмо. Ето защо според съпредседателя ти, Симеон Караколев, Бисер Чилингиров не е подходящ за съветник на министъра. Преди всичко това трябва да е за мен един съветник, нали, затова се казва съветник, той трябва да е експерт. И то не е експерт на хартия, експерт, доказал се в практиката. Още повече и в самата работа с колективната форма на работа с организации, а мисля, че той не е оправдал нито едно от двете. Нито в работата се е доказал, тъй като, не знам, ние сме написали, т.е. не в това, ние сме написали отделно писмо, в което, но аз ви го казвам все пак, че той за 6 години не е направил един път, т.е. едно допитване до управителния съвет, а оттам нататък за какво може да говорим като позиция. Според голяма част от организациите, проблемите са в личните качества на Чилингиров. Той не се ползва с никакъв авторитет не само сред развъдчиците, но и сред обикновените животновъди, като нито една от двете страни не го припознава като свой представител, се посочва в позицията. Ето още някои от аргументите против назначаването му като съветник. Като цяло в бранша той е имал не едно или две участия в големи форуми и аз не знам нищо като цяло да е доказал с неговата експертност. В процеса на общуване и опознаване с господин Чилингиров просто разбрах колко некомпетентен е той и колко по-скоро вреден за общевътството човек, отколкото полезен може да бъде. Лично не го познавам, господина. Въпросът е следното. Срещите ни с председателите на асоциации стана дума, че има някакви проблеми с прокуратурата. Има неща за доизясняване, за доизглаждане. И в тая връзка трябва нещата да се избистрят, да се види виновен или не ли. Защото пак ви казвам, нямам никакво отношение лично и никакви контакти с него, но по думите на хора, които са работили с него, трябва нещата да се изяснят и тогава да се види дали е подходящ за тази работа. Според Светозар Василев, председател на Асоциацията за развъждане на породата Лакон в България, проблемът идва от самата процедура на назначаване. Такива действия да бъдат съобразявани с бранша, да бъдат поне консултирани, защото все пак той до вчера е бил председател на асоциацията и днес към става, вече не е председател на асоциацията, става съветник. Много вложение ще има в бранша. От Националния съюз на говедовъдите в България уточниха за AgroTV, че не заемат твърда позиция, а ще изчакат първите действия на Чилингиров като съветник. В същото време от Националната овцевъдна асоциация предричат неблагоприятни последствия за родното животновътство от новото назначение в агроведомството. Гледайте какви са последиците на една организация. Аз няма ви казвам, за първеч от надалека се приете сметка за сектора. Пък гледайте в неговата ферма какви са му резултатите. Нали, тук говорим за някакви неща, които все пак в крайна сметка министър за това има нужда от съветник или съветници, които да го подпомагат в вземането на решения и в балансирана политика, която се води в сектора. Аз ви казвам, че човек не е събирал един път управителен съвет за 6 години. И има достатъчно вече и като цяло данни, доклад има на управителен съвет, който е констатирал пък разходването на средствата от Америка за България, което е още по-зле. Всичко това е описано и изпратено на надлежните органи. Дали недоволството на браншовиците ще прерасне в протест? На този етап няма нужда, но е необходимо да се покаже принципната позиция за подобни назначения, коментира Симеон Караколев. Многократно се опитвахме да получим становището на Чилингиров, но от пресцентъра на Министерството на земеделието и храните не получихме отговор до часа на излъчване на материала.